Конкурсът «Млад разказвач», който се провежда в памет на Атанас Радойнов, е за разкази на любовна тематика. Тази година специалната награда отиде при кюстендилецът Калин Василев. Той ще бъде специален гост на 15-то издание на бургаските майски срещи на славянските творци «Свято слово» от 25 до 28 май. И всъщност моята награда не е първа, втора или трета награда от конкурса, а преценена като специална награда, която се изразява в участие на среща на автори в края на месец май за 5 дни, като ще посетиме места по-нетрадиционни за писане, например остров Света Анастасия, етноселище Брашлян и така. Общо взето идеята на организаторите да ни провокират на нестандартни места, какви идеи ще ни хрумнат за писане. Участие в тази среща на автори ще вземат автори от различни балкански държави, доколкото разбрах. И това е общо взето. А в самия конкурс, доколкото разбрах, са участвали 70 автора с общо 115 текста. И така имах късмет да попадна сред наградените. Калин Василев взе участие в конкурса с интересният разказ «Гладомор и гъски», в който описам срещата на момче и момиче, която е до някъде комична, тъй като момчето се опитва да ухажва момичето, като го изкушава с различни храни, различни местни изделия, пък тя е веганка. И така сблъсъка на различните интереси и култури. Мисля, че завършва позитивно самия разказ. Може би интересното е, че този разказ е планиран да влезе в сборника «Персони», който също трябва да излезне в края на месец май. Сборника се разкази «Персони» включва произведения, спечелили призови места от различни конкурси. Дори имаше разказ, който участвал, беше по поръчка на художествена на галерия Русе и бяхме поканени 20 автори от България да напишеме текст под картина. Избирахме си картина от фонда на художествена на галерия Русе и въз основа на нашите възприятия от картината измисляхме текст. Същия беше преведен и на английски, публикуван в интерактивно издание, които така забелязвам в интернет, че обикаля доста и страната. Картините и текстовете се излагат паралелно в различни галерии. Може би интересно да се каже, че тези разкази, повечето от тях бяха писани миналата година през локдауна. Тогава имах повече време и така в бързо темпо написах доста текстове. И те сега ще бъдат опредметени на хартиен носител. И последен въпрос, имате ли си любим разказ от сборника, който сега предстои да излезе и защо ви е любим? Да кажем, че любим ми е разказ, който се казва «Живот и дело» на Мишо Мартинов, който беше така възложен, както вече казах, от художествена галерия Русе. И също този разказ, който най-последно беше награден «Гладомор и гъски», тъй като той ми донесе така известни позитиви и една приятна обиколка в района на Бургас. Калин Василев е автор на 4 книги. Завършил е право в Югозападния университет Благоевград, като към момента е съдия в родния си град Кюстендил.